Повечето хора идват в Гърция заради морето, но често най-силният спомен, който отнасят със себе си, е храната. И има причина за това. Представи си, сядаш в малка таверна край морето. Пред теб има сочни домати, фета, истински зехтин и топъл хляб. И изведнъж си задаваш въпроса: защо всичко има толкова различен вкус? Не е само вкусът на храната. Причината е, че си открил правилното място. А за такива места обикновено знаят само местните. Повечето туристи посещават едни и същи места. Популярните ресторанти, местата, които всички препоръчват, и локациите, които постоянно се появяват в Инстаграм. Но има и една друга Гърция. Онази с малките ресторанти, които не се намират лесно. С хора, които те посрещат като приятел. С преживявания, създадени не за всеки, а специално за теб. Това не е въпрос на късмет. Важно е кой ще ти покаже тази Гърция. Защото накрая не помниш само вкуса. Помниш мястото, хората и емоцията. Запази това видео преди да планираш следващото си пътуване до Гърция. Истинската Гърция не винаги е най-популярната.